Това е първото помещение срещу входната врата, с тераса към вътрешния двор. Отляво има гардероби с огледала, санитарно помещение, отделно тоалетна. Втората стая също е с тераса към вътрешния двор. Има много гардероби с огледала в коридора. Изграден е сод за сигурност. Това е третото помещение, което се състои от две преходни стаи. Апартамента може да се използва като 3 самостоятелни офиса, като комбинация от счетоводители, адвокати, преводачески услуги, застрахователи, брокери на недвижими имоти. Към него има и кухненска част и тераса с лице към улицата, където може да се постави реклама. За още информация и въпроси можете да звъните на посочения телефон.